Здравейте. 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 Аз пък ще ви покажа моята къща. Аз съм Мицари. Къде е ответ? Да. А, какво? А, сега ще ви покажа моята къща. Ето. Сега аз имам и втори етаж, понеже го довършвам с OV5. OV5 не може да се направи в момента микрофона и понеже аз с негово име говоря. Къде е OV5? Къде е? Така се пише. Добре. Сега ще ви покажа как се бие. Ела опит. Няма да. Сега ще ви покажа как се бие Едерман. В Ада обаче. Вижте, аз съм в портал до Ада. Сега, сега ще е в момента в Ада да видим Едерманите да ги убиваме и да ги научим как се убиват. Аз Ада какво представлява и ще науча. Кой е вкарал тук? Аз се ударих. Сори. Кой е влизал в Ада? И овца е вкарал. Това е Ада. Много е хубава. И голяма. Има още една овца. И ще ви покажа и нашата Соби 5 мина. Си направихме. Там намерихме диаманти. Доста в Ада. Ако искате да си направите портал, ще ви трябва едни камъни. Не. Ето сега сме в момента в друго измерение. Някъде, не знам къде да ви кажа, хора, малки или големи. И аз отивам. Така, ще ви науча как се прави съндък. Съндък ще ви покажа как се прави. Добре. Така, ще ви трябват 4 дъбки. За мене. Аз нямам такива в момента. Ама те казах за друг. Да. Аз ще ви науча как се прави портал до Ада и отделно с моя приятел, опит се казва, направим портал. В момента опит снима.
Сивен ви трябва за ада, за портал, нали? Сега, обсидиан. Е, така казах. Добре. И сега ще ви науча как се убиват едърмани. Трябва да сте много, много внимателни, защото сега ще ви покажа ОВ5, неговата къща. Ето, сега, секунда. Добре, аз съм сега ще в неговата къща. Добре. Отидих в Чао, това беше YouTube и Facebook.